Здравейте! Здравейте хора, какво става? В това видео ще изследване, няма да изследваме, просто ще видим изоставено училището. Няма да влизаме в него, разбира се, защото всеки момент сградата му се струти, може да има наркоман вътре. Просто ще изследваме този двор и ще видим като цяло какво има в него, що е, какво е, как е. И да, ако искате още такива видеа, ударете лайк бутона и се абонирайте, ако искате още такива видеа, защото това е първият влог с Epic Valko Gaming, между другото, някъде на екрана ще ви излезе снимка на неговия канал. И да, нека започваме. Айде започваме, хора. Дай, сега тук ти натам, аз натам. Да. Ето Габриелчо Гейминг как нам снима влога. Нека се оглеждаме за някакви подозрителни неща. И разбира се, ако искате да изследваме още всяки такива крипи места, ударете лайк бутона и се абонирайте, ако все още не сте. Тук има всякакви мухи. Добре. Тук има огромно дърво. Всякакви кокали има тук. Тук има някаква бира, брат. Бира ли е? Какво е? Някакъв алкохол е. Така че някой сигурно се е хвърлял буклуците тук, но не знам. Идея си нямам, така че само един Господ знае. Там е Валентин, окей. Това да. Тук има някакви храсти, брат, не знам какво има там, може да има някаква змия, не знам, брат. Ето тук. What the hell? What the, брат? Epic Valko бяга към нас. Какво има? Виж, не са бъзикам. Чух нещо да пълзи там. Пъвти. Добре, нека видим. Може, брат. Лъжеш ли? Лъжеш ли, брат? Не, брат, не лъжа, заклевам се. Брат, ако не ми вярваш, мога да оглеждаш в двойно канала и по-късно да го кача. Ако се е чуло. Брат, моля да се чувам, аз го видя как се... Аз видях нещо как се движи. Там е входа. Чак, брат, чакай. What the hell, oh my god, no way. Не видя ни. Нали от храс? Добре. Ти гледай там, аз съм тука. Чакай малко. Ти стой там. Аз тука ще да по-отблизичко. О май гад. Хора, вижте. What the hell, брат? Какво бука спира? Йооо, не. Виж това. Това явно не е ремонтирано. Добре. Не се самахаме от тук, достатъчно се оплашаме. Хора. Дайте да направим нищо за последно. Дай да отидем и там за последно. Детектив. Габриелчо детектив. Альфо. Така. Добре. Аз сега много внимателно, защото нали само няма някаква змия, не знам. Чакай. Всичко срехна. Не бе, чакай. Харесайте, защото... Аз ти рискувам живота. Рискувам си живота, брат. Така една пръчка тук, перашата ми изкочи. Чух нещо, сякаш. Хайде, идва. Там няма да знам, брат. Там е просто... Мисля си отиваме, защото прекалено се оплашахме. Айде. Да, хора.
да погледнем за последно на училището за вас. Да ви. Брат, ние сега си рискуваме живота, на вас да ви е интересно, брат. Ами да. Това просто моля да се смъщам. Искам да струшите една готова на ето този тука и на... Ето този тук. Да. Мисля и да бъде от видеото, поне от моето. Не знам. Еми добре, брат. Той мисля, че ще свършва влога сега. Да. Айде, чао! Чао!